Така, харесвайте ни страницата във Фейсбук. Чакай сега, е така. Чакай, трета камера, режисьора. А, така, прекрасно. Харесвайте ни страницата във Фейсбук. Чудният свят на древните българи ще раздадем днеска като книга. А, вие знаете каква е процедурата, гласувате там и после жребий определя от между няколко хиляди. Шанса не е изобщо малък. А, ще ви хареса страницата, защото първи гости тази сутрин са реално най-успешната продуцентска двойка. Здравей, Севда. Еми, най-успешната продуцентска двойка сте. Здрасти. Здравейте. Здрасти. Добро утро. Като един от най-успешните български продуценти с номинации от фестивала в Кан и Монте Карло, Димитър Митовски има много причини да празнува, но не пие шампанско. Един от проектите му, сериалът Под прикритие, скоро ще се излъчва в Великобритания, Франция, Германия, Китай, Южна Америка и Турция. Казва, че успехът се дължи на работа и ако човек иска да има продуцентска къща, трябва да продуцира. За успеха на Под прикритие е отговорна и Севда Шишманова, програмен директор на БНТ 1, автор на документални филми за военни конфликти с международни награди и репортер, отразил най-драматичните събития на българския преход и света. Казва, че характер се изгражда най-много не от това, което човек прави, а от това, което отказва да прави. Здравейте! Гледайте сега днеска новина Вестник Стандарт. Едната новина е Ивайло Захариев със сватба под прикритие. Другата новина, за която ще говорим по-късно, Цветанов и Кристалина кумуват на Пожарникар. За това няма да ви питаме. Те са виновни само за първата. Кажете сега тук. Да. За Ивайло е така, аз не съм поканен, Севда, за тебе не знам. И аз не съм. Значи явно сватбата е под прикритие. Ага. Да. Имало спор дали се бил оженил тайно или не. Тук пише не се бил оженил, не се безпокойте. Имате... Той има спори в коя серия ще умре. Е. Ама това е тя сценичния образ. Е, този спор върви от първи епизод. От първи сезон. Да. От първи сезон. Сценичния образ ли се жени или се жени... Със сигурност житейския образ се жени явно. А до втори епизод на трети сезон екранния не се жени. Това мога да го кажа със сигурност. Тоест ти знаеш какво ще се случи в първи и втори епизод на трети сезон? Не, ние сме го одобрили вчера 4 часа отново, реплика по реплика с Митака и с целия екип, както правим за всички епизоди. Така че, не, да знаят, че втори епизод е вече одобрен, чакаме още няколко, за да може да стартира Кажете трети сезон. Кажете малко за процедурата. В смисъл, как... Нали, ти си продуцент от страна на БНТ, ти си продуцент от страна на болката, така се каже. От страна на си камера, да. Да, от страна на си камера. Да, такъв е... Какъв е процесът изобщо? Ние сега казвате, вчера сте одобрили епизод. Еми, то е прост процес. Първо пишеме сценариите, след това ги заснемаме и после ги излъчваме. За мен е прост процес. Имаше един много добър сценарий, след това отсреща имаше една много добра продуцентска компания, да не кажа най-добрата. От другата страна имаше стандартите на най-добрата телевизия и се получи един... продукт, който е най-добрия на българския пазар. Ама вие кога разбрахте, че е добър? Ти като той като ти каже идеята, като прочете сценария, като изгледа първите... Значи, нека да кажем, че той спечели конкурс абсолютно категорично в състезание с още 8 проекта и беше така със значителна разлика в гласуването на журито. А журито е с 70% хора от киногилдията и 30% представители като продуценти от страна на БНТ. Аз в интерес на истината разбрах, че сме направили нещо много-много добро, когато гледах първи епизод. Не знам дали помниш. Спомням си много добре. Преди това направихме, даже не казвам направихме, преди това страшно много работихме, беше ни много интересно от кастинга до това да одобряваме сценариите, беше, до това да гледаме локациите. Те се забавлявали, освен всичко. Не, абсолютно, абсолютно. И Митака ще каже, че просто ние сме имали много, много хубави спорове. Нали, двама души за ролята на Еди Койси, двама души за ролята на Еди Койси. Имахме фаворити, разбира се, но включително всички главни роли минаха през кастинг. Мейн каста. Да, защото никога не знаеш дали това, което предполагаш. Беше ли направил вече мисия Лондон или още не беше? Бях направил отдавна мисия Лондон. Отдавна. Преди 2 години горе-долу. И даже доколкото си спомням, старта на Под прикритие
така съвпадаше като дата с премиерата на Мисия Лондон, което беше добър знак. Да, аз питам, защото да. Спомням, че също имаше някакво застъпване във времето между едното и другото. Точно така. Но в крайна сметка, само да отговоря на въпроса ти, аз пък разбрах, че сме направили много добър продукт, когато го купиха за разпространение в Америка. Тоест, това е първия случай, че сме си сериал. Тогава и аз разбрах, че сте направили много добър продукт. Това беше много, много така ясен знак. Аз тук мога да издам тайна, че ние сме им го показвали в движение. Значи, за мен в този смисъл не беше изненада на New Films. В движение сме им показвали епизоди те реагираха между 8 и 12 епизод на още преди да свърши продукта, между 8 и 12 епизод на първи сезон. Тоест до тогава гледаха, но между 8 и 12 епизод, когато им дадохме последните 4 епизода, тогава реагираха. Както и между другото сега за втори сезон, отново доколкото разбирам, гледаха до 6 епизод, нямаха санкция. Да. И така до 6 епизод, но след 6 епизод, казах, че втори сезон също се е получил добър. И тук мога да кажа, че на 17 май, освен световната дистрибуция, която започна с представянето на American Film Market есента, сега във втората половина на мая е пролетното издание на American Film Market, което е само за телевизионни компании, големи телевизионни компании. И в деня на скринингите на Lionsgate, няма да обяснявам каква е тая компания, под прикритие Undercover, един час ще се прожектира по време на тези скрининги, заедно с всички световни продукти. Нека да кажа, че Lionsgate държат както разпространението на Mad Men, който спечели миналата година на Монте Карло Еми, и на Бос в момента най-гледания сериал в Съединените американски щати. И двата сериала са Lionsgate ще промотират под прикритие в комбинация с цялата тази продукция. Участвате в Монте Карло, там пък с един също друг хит, нали, Game of Thrones, за който всички говорят, и под прикритие и с, да него да кажем. Престъпна империя с Broadway Empire. Не е лошо, сигурно. И какво сега ти като митовския специалист по компанията на кинорежисьорите и продукциите, той да каже. Какво да кажа? В смисъл, това е прекрасно. В крайна сметка, най-накрая една българска продукция да се нареди до така световните хитове, които в момента най-гледаните. Има едно момче, което скача ски скокове. И да. Нали, всички медии гърмат, нали, жив и здрав да е, да спечели там колкото може повече, но той примерно се класира 14, 16, 18. И всички казват, българин спечели 16-то място на ски скоковете. Тука българин, нали, се нарежда наистина до най-големите звезди в, айде да кажем, в производството на сериали. Ами, не знам защо е така. Искам да кажа, трябва да се чувстваш. В никакъв случай не. Но наистина би било добре, ако на културата малко повече внимание се отделя така от журналистите. Но в крайна сметка спорта винаги е бил по-отразяван, така че аз не се сърда не просто за това. В твоята област не е имало такива успехи. Наистина, да, не е имало такива успехи. Ако, тоест всички успехи български би било добре да бъдат отразявани малко по-широко, така че хората да знаят за какво става въпрос. За турските сериали се говори, че това е мека дипломация. Нали? Ти разпространяваш влияние, когато те се вижда културата в други държави. И за българските това ще се говори ли? Аз смятам, че наистина турската държава много добре така си върши работата. И много добре знае как да подходи и изобщо как да популяризира турската култура. И ето, както виждате, факт е, че в България 2 години се гледаше само турско телевизионно кино и се говореше само за това. Да, обаче, това наистина ако е... вие бяхте избрали... Това е индустриализиране на въпросната продукция. Ако вие бяхте избрали БНТ, жанра на турските сериали, нямаше ходите сега да в Монте Карло и с Лайонсгейт. Значи, ако погледнеш позициите, които ние обявяваме, това е всъщност стандарта на БНТ, за който в началото казах. Ако видиш позициите, които обявяваме, те са много ясни като това какво търсят на пазара. Както беше в случая с под прикритие, първия криминален жанров сериал, и то е не само криминален жанров сериал, но то е една на практика
политическа дисекция на последните 20 години, ползвайки най-атрактивния жанр, криминалния жанр. Ние 20 години си говорим за всичко това и го виждаме начало на вестниците и на новините, а не познаваме този свят, ние не сме го видяли. Това е първата история за този свят и тя е... Ние си спомнем на първата пресконференция с Митака, се шегувахме, че това е на ръба на докуфикшена, нали? За част от нещата и то така се оказа, защото когато почнахме да снимаме, сега, да не давам лошите примери, но инкасото обира и два месеца след това също инкасо обира или там... Не, паралелно с това беше. Паралелно с това, някакво с малко така, разлика на падението. Да. Да. Тоест, нека да кажа, че отзад стои много добър експертен екип, консултант и консултанти, както от страна на от политическата страна. Които какво следят? Те задават... се каже, ситуационната достоверност или сравняват с някакви реални... Не. Те консултират драматургията, така че да бъде абсолютно истинска, т.е. да няма такива фалшиви моменти, които евентуално, нали, фикцията би допуснала, макар че има и такива моменти. Задават и документална част от историята, да, защото има случаи такива. Това е филм. Да. И тук може би е момента да благодарим и на Министерството на вътрешните работи, които много ни помагат и абсолютно съпортват сериала, и бих казал, че без тях много трудно бихме могли да заснеем някои сцени. Със сигурност, да, от нещата. Между другото, тук режисьора каза да млъкнем малко, за да видим трейлера за Монте Карло. Дайте да млъкнем сега. Да го видиме. Да каже добър трейлер, да сме направили. Със сигурност ще го оцени високо режисьора, но като каза сцени, дето без МВР не мога да стане, обаче има някаква граница между това да правиш пиар на МВР в тая сложна политическа ситуация и, нали, да ги ползваш като коректен партньор и съдействие. Тук не става въпрос за пиар, тук става въпрос наистина за партньор, който съпортва сериала. Подкрепя. Подкрепя, да. Подкрепя с абсолютно всички възможни... специалните части. Да, средства, баретите. За да отговарям директно на това въпрос, ще кажа, че финала втори сезон. На практика е така една идея, предизвикателство за МВР, нещо, което те не са направили до този момент, и съдебната система като цяло, защото Джаро е в съда и е изправен и ми произнесена присъда. Изкуството върви една стъпка преди политиката. Вдигате лесвата. Добре, иначе и двамата разбирате какво е модерно сега в телевизиите, да кажем, отминаха ли реалити форматите, някакси... Със сигурност. Всяка се смени. Ако погледнеш бюджетите на телевизиите... Понеже от страна на телевизиите... Не само. Понеже току-що се връщаме от Кан, където беше пролетния пък пазар на телевизионна продукция. Някъде разпределението на телевизиите се отнесе на формати... това може би и Митовски го интересува. формати, да. Сериали е 30 на 70%, 20 на 80%. Върви много плътно към сериалите, вероятно и заради продуктовото позициониране, което е модерната реклама, да, модерната форма на реклама, да, ефективната форма на реклама. Искам да допълна, че по принцип в България се създават някакви такива моди, как да кажа, временни. На които трябва по 2-3-4 години. Точно така. Се дигне една реалитета, сериали и там разни други, нали, неща. Но искам да кажа, че това става в България, защото пазара ни е много малък и имаме малко телевизия. Защото ако трябва да говорим за Америка, там винаги съотношението реалити спрямо сериали е било в полза на сериалите. Сега в какъв процент не мога да кажа, нали, но определено е така. Те имат цели канали, които се занимават само с продуциране на това, както е примерно AMC, да, които са всичките Mad Men, които, да, всичките тези, те си имат индустрия.
която така, че Мад Мен тръгна четвъртия сезон доста неуспешно. Но, много зле им тръгна, да. Това също си пъти, като кажеш, че следят вашите сезони, нали, не казват още от първия епизод на втори сезон, давайте ще го взимаме, ми следят с какво качество се развива по-нататък. А искам да ви кажа и нещо друго. Реално реалити форматите, те възникнаха на база на сериалите, защото ако вземе Big Brother, който е най-популярният световен формат, то е един сериал просто в реално време. Нищо друго. Ти изкъсала ли си с журналистиката? Виждали сме те къде ли не горещи точки, влечелите сега? Този въпрос не ми го задавай. Защото просто ми е голямата болка. Настъпваме абсолютно по болното място. Сложила съм в бокса в момента една тема, като вчера дори я споделих съвсем, обаче трябва да намеря време. То докато можеш време, тя там работата се развива бързо, гледам. Това понете не ми е готвено, може и готвя го под прикритието на проекта. Кажи за какво става дума, защото... Сте си говорили двамата, май сам. Ами не, виж какво, интересуваме Иран в момента. И работя върху този проект. Ако одобрят едно интервю, за което съм подала заявка, мисля, че винаги може да се намерят 15 дена, в които да се отиде. Да се направим. А ти по какво работиш? Мисля, изцяло ли си концентриран върху там трети сезон и така нататък? Не може човек да е концентриран само върху едно нещо. Имам много други проекти. Подготвям и други сериали, подготвяме игрални проекти за игрално кино. Изобщо нашата компания така... Ти си се разгърнал в най... Разгърнал съм се, разбира се. Ето тук може би е момента да кажа, че тази година отново имаме номинация в Кан с документален филм, последната линейка на София, с пристрахотен интерес. Това вече ни е четвърта номинация, което така отново говори, че когато човек работи сериозно, никак не е трудно така да се нареди точно сред филмите, които целият свят гледа, забелязва, харесва и така нататък. Аве тръгна да се разпространява във Франция. Има релиз със страхотни отзиви. Даже гледахме по Франция 2 репортаж от президентската кампания и беше застанал репортера до един плакат на Аве. Така че това също е страхотен успех за нашата продуцентска компания. И общо взето така имаме всякакви проекти. И комерциални, силно комерциални и много артхаус проекти. Примера с Аве и с линейката. Така че опитваме се. Добре. Трудно е, но в крайна сметка няма лесни неща. Окей, благодарим. БНТ как ще продължи от есента? С един сериал, с два сериала, с три? БНТ има отворена в момента сесия с 4 позиции за сериали, от които се надявам да дойдат поне 2 добри, защото есента със сигурност, нали, ще излъчваме трети сезон на Под прикритие, но трябва да има и вътрешна конкуренция. Добре, ние продължаваме с другата сватба, нали? Така, почнахме с една сватба, сега с Кристалина Георгиева и Цветан Цветанов. Която ще кумува на забравих кого. Сега ще питаме. Добре, окей, след малко сме.